Ние продължаваме директно с рубриката ни Спорт и бизнес. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта GoBG. Здравей, Веско! Здравейте! Започваме с баскетболната Евролига, където участва българският, може би най-добър състезател в момента, Александър Саша Везенков. Разкажи ни какво се случва. Да, най-престижната европейска клубна превара по баскетбол Евролигата навлезе в решителната си фаза, тази на полуфиналите. Олимпиакос с Везенков, разбира се, в състава се изправя срещу Монако, докато другата двойка противопостави испанските колоси Барселона и Реал Мадрид. Мачовете ще се състоят в Коланас и гръцкият отбор ще разчита на най-голяма фенска подкрепа. Очаква се около 4000 привърженци от южната ни съседка да пътуват към Балтийската държава. Броят ми може да се доближи до 5000, защото Рао и Монако са върнали част от билетите, които са получили за своите запалянковци. Иначе срещите ще се играят тази вечер от 18 часа в боите Олимпиакоса Монако, от 21 часа Барселона Реал Мадрид. Големия финал, разбира се, да кажем кога ще се състои той, в неделя 21 май. Разбира се, всички се надяваме да видим Везенков да участва в него и, разбира се, да вдигне купата. Това неимоверно ще увеличи шансовето му да премине в NBA. Знаем, че Сакраменто Кингс следи изкъсо изявите на нашия национал и купата им опция да откупи най-добрия реализатора за сезона в Евролигата след края на сезона. Няма как да подминем и темата за Везенков, нали, да говорим по-подробно за него. Сигурно вече всички фенове на баскетбола знаят. Абсолютно заслужено вчера той беше избран за MVP на Евролигата. Едно наистина огромно постижение за Везенков и още като цяло за родния баскетбол. Българинът бе най-постоянният състезател през кампанията и беше определен за номер едно от феновете, медиите, капитаните на отборите и треньорите в турнира. Само това показва наистина колко значима е тази награда. Везенков е спечели благодарение на впечатляващите си показатели, които имаше през сезона. Вкарваше средно по 17,2 точки, бе най-добър реализатор в турнира, както вече казах. Втори по борби с средно 6,8 и номер едно по среден коефициент на представяне от 21,2. Между другото, той е първият от Лука Дончича насам от сезон 2017-2018, който показва ефективност от поне 20 в 30 изиграни мача. Наистина много сериозно постижение за Везенков. Също така в 6 боя той записа и дабл-дабл и да се надяваме, разбира се, през новия сезон да го видим срещу Лука Дончича в NBA. Всички стискаме палци и това да стане факт. Страхотно, Веско. Какъв е наградният фонд на Евролигата тази година и кой е фаворитът? Наградният фонд в Евролигата е завишена спрямо миналия сезон. Тази година за шампиона са предвидени почти 1 800 000 евро, докато за миналата кампания Анадолу Ефес спечели 1 500 000 евро. Разлика има и за загубили финала 997 000 евро сега срещу 850 000 евро преди 12 месеца. За третия в крайното класиране са предвидени 880 000 евро сега, а за четвъртия малко над 762 000 евро. Сумите, разбира се, също са завишени. А иначе според букмейкерите фаворити с почти изравнени шансове за триумф с Олимпиакос Везенков и бивш отбор на Везенков Барселона. Катунците Реал Мадрид вече се размениха по една победа в Евролигата през този сезон, като успеха на кралета дойде след продължение. Иначе в испанското първенство Барса спечели и двата мача и се намира на първо място, докато Реал Мадрид заема трета позиция, така че не случайно, че Барса е фаворит. Но все пак да припомним, че през миналия сезон Реал елиминира Барселона именно на полуфиналите от Евролигата и Реал Мадрид е най-успешният отбор в този турнир. Иначе Олимпиакос има по-нисък коефициент от Монако за края на победител, въпреки че по-рано през сезона французите два пъти победиха гърците с Везенков, разбира се, в състава и ние ще се надяваме за Везенков и Олимпиакос да стигнем до финал. Това е, може би, най-спортното събитие, което днес интересува цяла България. Веско, вече са ясни и финалистите в европейските клубни турнири по футбол. Разкажи ни.
Да, Шампионска лига, финал в Шампионска лига вече ясно от два дена след като Манчестър Сити детронира Реал Мадрид и се класира на финал. В спора за трофей гражданите ще срещнат Интер, който от своя страна се справи с градския си съперник Милан. Големият матч ще се състои на 10 юни за сега в Истанбул. Той може да бъде преместен. Сити определен като големия фаворит в този сблъсък, но разбира се, абсолютно всичко може да се случи. Вече са ясни, от снощи по-точно са ясни финалистите в другите два европейски клубни турнира. В Лига Европа един срещу друг ще се изправят Рома и Севиля. Рома се справи срещу Бар Леверкузен след 0-0 на реванш в Германия, победа 1-0 преди седмица в Олимпико. Има доста, между другото, шеги относно този полуфинал, понеже Жозе Мауриньо буквално беше паркирал автобуса, както известен, известен е специално с този подход. В другата полуфинална двойка Севиля и Ювентус направиха много хубав матч. Стигна се до продължение, където андалусийците се наложиха с 2 на 1 и се класираха на финала за Лига Европа. Седми за тях. Знаем, те са рекордьор по трофеи в този турнир и Севиля и Лига Европа вече спокойно, нали, могат да се определят като синоними. В третия турнир прави впечатление, че отново има италиански отбор Фиорентина. Виолетовите елиминираха Базел с гол в 119-та минута и победа с 3-1 в Швейцария. Те ще срещнат в спора за трофея Уест Хем, който се справи с нидерландския отбор АЗ Алкмар. Всички отзиви от тези матчове, всичко най-интересно по край финалите, разбира се, ще следиме подробно в GoBG. Веско, другата седмица ще те питаме и за световното първенство по хокей на лед, когато тогава ще навлязо в решителна фаза. Благодаря ти много за това включване. Колегата Веселин Коларов от сайта GoBG в традиционната ни петъчна спортна рубрика.